Днеска съм решила, сядам до теб, че трябва да ми пише 4. Ма спокойно, аз няма ти преча. Да, добре, няма проблем, сядай. Тонка, ти химикал имаш ли? Да, само ми го върни после. Да. Един лист, може ли да ми откъснеш? То ми изтъня тетрадката, ама... Добре. И ако може, слушай само учебника по средата, да им така и аз нещо пред мен. Ти нищо ли не си носиш? Само най-важните неща се носа. Кой ще мъкне тия тухли? Не. Това план изобщо не ми се занимава да го преписвам сега. Ако може, като го напишеш, ми го снимай и го прати после в месенджер. Колко време остава до края на часа? Не знам, на мен реално не ми трябва да знам биология. Аз няма да ставам биологист. Човек, много ми е скучно. Кажи нещо с теб, де. После ще ти кажа, като свърши часа. Ти, Тонка, що така ще плиш, бе? Нещо не го залети, ма. Защото сме в час. Не искам да ми се скарат. Господи!